Обаче първо ми е интересно, всички ли си инсталирахте Java и IntelliJ? Сега инсталирам нещо, което трябва да правя смисъл, защото аз го инсталирах и излязох от нея. Да, ясно. Не съм отварял смисъл нещо друго, трябва да се направя просто, че... Не, трябва. Единствените неща, които трябва да се направят, е да инсталирате Java, която бях публикувала в Slack канала, exe-файла, и след това да се сложите IntelliJ Community версията. Всички ли го направиха? Някой да не е? В момента го правя. Ти не си... Ами... Хайде набързо да го направите, защото... Ами хайде сега да си поговорим за това, какво са типове данни и променливи. Първо, тези от вас, които са се занимавали с програмиране, предполагам, имат представа. Тези, обаче, които не са, да не се притесняват, задавайте въпроси, ако нещо не ви е ясно, пак казвам. Не се плашете, съвсем нормално в началото да са ви малко объркани нещата. Това важи за всички лекции за напред. Така че се надявам. Така. Първо, това е съдържанието на нашата лекция. Горе-долу така ще започва всяка една от презентациите. Какви са горе-долу точките, които ще трябва да покрием за деня. Обикновено започваме с... кратък преговор на урока от предния път и съответно тази година сме решили да правим малки игрички преди началото на новия материал. Тъй като няма стар материал, днес ще започнем направо с новия. Иначе традиционно, след като се вземе материала, се правят 2-3 задачки, зависимо от колко има време, някакво упражнение. И накрая на всяка лекция можете да намерите вашето домашно, което, както ви казах, се състои от няколко задачи. Вашето домашно накрая на тази лекция ще ви покажа в платформата на VSL къде да го качвате, как да го оценявате в последствие, след като изтече срока за домашното. И общо взето това е. Също ресурсите за всяка лекция. Под ресурси имам предвид слайдовете, кода, който пишем, и видео от лекцията ще намерите на платформата на VSO. Когато влезете със своя профил, там трябва да видите всички, че сте добавени към курс Java 2019-2020. Проверете, като се приберете, или така, когато имате време, и сигнализирайте, ако съвсем случайно някой все още не е добавен към курса, просто не го виждате. Това, което трябва да виждате, аз ще ви го покажа после, когато правим демонстрацията с домашните. Така, първо, много интересно е този слайд, който се казва Learn to Search in Internet. Вие всички знаете как се търсим в интернет. Обаче, каква е идеята всъщност? Идеята е да разберете, че като програмисти и като хора, които искат да се развиват в програмирането, трябва да търсите в интернет. Това е сигурният начин към това да се обогатявате като програмист. Никога в практиката, всъщност не знам дали е никога, но когато работите като програмист с живота и здраве с всички да се случи това, няма как да срещнете две еднакви задачи. Винаги всяка задача, която имате да направите, е свързана с някаква специфика. Винаги има нещо, което не знаете как точно да го направите. Може с годините това нещо, което не знаете, да става все по-малко, но винаги ще има какво да търсите. И тогава най-лесният, сигурен, бърз начин е да търсите в интернет. Така че не се страхувайте да го правите. Преди да изпаднете в някакво отчаяние, което се наблюдава много често при начинаещите програмисти, преди да започнете да изпадате в такива състояния, просто търсете в интернет, търсете какъв е проблема. Истината е, че
особено с Java, няма как да не намерите решението. Той е толкова популярен език, че със сигурност някой е срещнал този проблем преди вас и е дал отговор. И ние тук не сме се събрали да откриваме топлата вода. Тя вече е открита, така че ви остава само да я използвате. Така. Какво е програмирането според интернет? Тук ще видите един интересен слайд с най-различни шегички такива, които са добавени в интернет. Ето. Ще ги разгледате вкъщи по-подробно. Така че май всеки си има собствено мнение по въпроса. Тук има една интересна мисъл на Тео, сигурно всички се сещат за Тео, че програмирането е като готвенето. В началото следваш някакви рецепти, а в последствие с годините, колкото по-добър ставаш, започваш да импровизираш и това, разбира се, се постига с практиката. А иначе, какво е програмирането? Ами програмирането е цялостният процес по измислянето, писането, тестването, поддръжката на вашия софтуер и общо взето това е. Така. Добре. Първо, какви езици за програмиране съществуват? Не си спомням, ама преди няколко години така реших да направя един сърч, колко горе-долу езика за програмиране съществуват. Не съм сигура дали някой изобщо ги е преброил, ама със сигурност са над 1000. Страшно много са. Истината е, че непрекъснато се бълват някакви езици. Тук виждате логата на едни от най-популярните езици. Така че всеки един от тях, разбира се, си има своите предимства и недостатъци, нещата, за които е подходящ. И така, например, вие във вашия курс, освен че ще изучавате Java, ще имате удоволствие да се запознаете и ето с тази иконка, която е логото на Kotlin. Това е нов език за програмиране за Android платформата. Така че ще можете да се запознаете и с него. Така, Java. Вече знаете, че сте в курса по програмиране с Java. Така че се надявам да ви хареса. Много популярен език. Има доста голяма общност, както се казах. Така че със сигурност ще успеете да намерите хора, с които да комуникирате, да ви помагат и така нататък. В интернет има най-различни сайтове, в които можете да намерите решение на вашите Java проблеми, така да го наречем. Така че това, което виждате, е една диаграмка. Най-горе са ди Java и вече по-надолу са останалите езици. Тя не е много нова. Старичка е, но все пак дава някакъв поглед на това, че в някакъв момент Java е бил един от най-популярните езици. Може сега да не е на първо място, но със сигурност е може би около първите 4-5 езика. Така. А това пък е една друга интересна графика. Може би се чудите какво са комити. Ами комити са, представете си, когато пишете код, примерно пишете 100 реда код и го качвате някъде в интернет, за да го има. Това нещо е един комит, горе-долу на 100 реда код, нали, колко дни се падат на различните езици. Така че... Моля? Не сте отнася за врата. Да, статистиката не е със сигурност за врата, защото тук не съм сигурна, че езика е от значение. Добре, и да, това е линка все пак към Java Developer Kit, който ако все пак
не сте си свалили дори след лекцията, можете да го използвате. Така. И IntelliJ. IntelliJ IDEA. Какво всъщност представлявам? Това е една програма или така наречената среда за разработка, в която ние ще пишем нашия код. Ще създаваме нашите програми. Тя е много готина. Постепенно ще свикнете с нея. Има доста приставки или половинчета, така че е доста популярна. Пак, ако имате проблеми с средата, можете да намерите някакви решения в интернет. Така. И сега да видим как ще създадем първата програма. Така. Сега вече всички трябва да сте стигнали до момента. Ако вече имате инсталиран, разбира се, IntelliJ IDEA, трябва, когато я отворите, да виждате е това. Отворено ли ви е вече? Така. Това, което виждате от ляво, е списък на стари проекти. Ако вие нямате стари проекти, разбира се, няма да виждате това. Аз понеже имам някакви тестови, ги виждам. А как всъщност ще създаваме нашите проекти? Това трябва да го правите, разбира се, и за вашите домашни, така че е добре да му обърнете внимание. Първо, когато отворите IntelliJ, ето тук има едно плюсче, пише Create New Project. Така, кликате на него и ви излиза е това нещо, ето прозорец. Тук горе, най-горе, пише Java. Тя трябва да ви е маркирана и евентуално е тук някакъв, трябва да си намерите Java версията. Ако я нямате, разбира се, при вас ще бъде 8. Най-вероятно. Добре, окей. Няма значение. Въпросът е да я намира. Ако не я намира, то така или иначе тук свети в червено и няма да ви позволи да креатните проект. Без да кликате абсолютно нищо друго тук в дясно или да маркирате, просто единственото тук трябва да е синьо. Тук не трябва да има нищо. Давате Next. След това, ето тук горе, има едно тикче Create Project from Template. Тиквате го. Отново давате Next. И тук излиза ето този прозорец, в който пише Project Name, Project Location и Base Package. Така, на Project Name трябва да напишете името на вашия проект. Препоръчвам ви да няма Untitled 1, 2, 3 и така нататък. Аз сега ще го кръстя, примерно, Data Types Demo. Като пиша имената, всяка дума с главна буква, без разстояния, без някакви специфични знаци, просто букви. В Project Location-а можете да си създадете, ако искате, някаква различна папка от дефолтната, която най-вероятно ви е в C, ако сте си инсталирали всичко подразбиране, можете да си създадете една папка, в която да бъде да си слагате само проектите, което ви препоръчвам, защото иначе става много хаотично, ако просто създавате някъде проекти или под десктопа и така нататък. Имайте на предвид, че те не са никак малки и за в бъдеще. И в Base Package за сега може да пишете com.vsc или vso или нещо подобно, или можете да го оставите на дефолтното com.company. Мисля, че във втората част на курса ще разберете какво точно е този пекич. За сега просто... Да. Аз нямам проблем за пекич. Добре, в смисъл, давай напред. Не. Ако не си, да, може би ако няма Default Project, кликна ли Create from Template на предната стъпка? Не си ли?
Е, кликни. Добре, и даваме финиш. Така, започва и тук да зарежда. Тук, разбира се, ще ви изкара някакви такива бързи команди. Аз за сега го затварям. Вие, ако искате, му обърнете внимание. Така, това, което виждаме, е тук в голямия, в дясно, в големия прозорец, реално ще бъде нашия код. Виждате, тук в малко по-сивичко се вижда Write your code here. Реално тук ние ще напишем своя първи код Hello World. Това, което виждате в ляво, е така нареченото, може да се нарече карта на проекта или дърво, няма значение. Дърво, защото е дървовидна структура, виждате, имате две стрелкички, които са в по-светло сиво. Не знам, няма как да го зумна, не знам дали се вижда хубаво, но когато кликнете на тях, се отваря списък. Първото, както виждате, то е малко болднато, е вашия проект. Трябва да там да е името на проекта, който сте създали. Отдолу е External Libraries, това са такива допълнителни библиотеки, които си слага IntelliJ и вас не ви интересуват. Там нямате работа. Къде всъщност се състои тук това, което е .idea, също са конфигурационни файлове, които не трябва да триете, променяте или каквото и да било друго. Те се генерират автоматично от IntelliJ. Това, което ви интересува, се крие ето в тази синята папка, SRC, която е. Когато я отворите, вътре виждате comp. Там какъвто пакет сте дали. В този пакет всъщност виждате един файл, синьо кръгче с C, малко C, и име main. Името main е дефолтно винаги за създадените проекти от темплейт, както всъщност чекнахме. Точно поради тази причина, тъй като дадохме това тикче, ни се създаде този пакет, този клас и ето този метод. Всъщност аз ви нахвърлях една купчина от термини, клас, метод, пакет и така нататък. Пакета може да го приемете като някакъв тип, не някакъв тип, то си е папка, в която седят вашите файлове. За сега приемете, че класа, това нещо с име main, е файла, в който седи вашия код. По-нататък ще разберем какво точно е файл и какво клас и какво му е предназначението. Така, дайте да видим къде стигнахме до презентацията. Вече го минахме това. Тук е описано постъпково какво всъщност, какви всъщност са стъпките за създаване на един нов проект. Така. И тук вече е това, което ви написах. Добре. Важното, което трябва да знаете, е, че вашия код винаги трябва да седи в този main метод. Без да го имате, няма как да стартирате програмата. Реално оттам тръгва, то е жизнено важен за вас. Така че не го триете в никакъв случай. Така. И сега да се опитаме да си изпечатаме Hello. Как става това? Това става с команда. Ето тази команда, която виждате. System.out.print или System.out.println. Не знам дали се вижда хубаво. Има разлика между двете команди. Всъщност това са команди за изпечатване в така наречената конзола. Конзолата представлява един терминал, който се отваря ето тук, в който вие ще виждате резултата от вашата програма. Така, какво трябва да направим? Това нещо го изтривате, то не ви е необходимо, не е част от вашия код. Това е така наречения коментар, който служи за оставяне на бележки.
когато пишете код, ако искате по някакъв начин да си подскажете какво правите с съответния ред код или съответните редове код, си оставяте такъв коментар, който започва с две чертички и някакъв текст. Като препоръчително е, нали, ако си оставяте такива коментари и решите да пишете, те да не са прекалено дълги, да са кратки, точни, ясни и да бъдат на английски. Трябва да свиквате с това. Не е хубаво да има коментари на кирилица, тъй като за в бъдеще не се знае кой ще ви гледа кода. И кирилицата или там всякакви други изписвания на български с латински букви не е препоръчително. Ако ще има коментари, те трябва да са на английски. Така. Та хайде да създадем нашия първи Hello World, нашата първа програма, така да го наречем. Как става това? Ами изписваме, виждате тук между другото има много хубав autocomplete се нарича, когато започна думата и то ми предлага. Още не съм изписала систем с първото С и то започва да ми предлага. Ето system.out.print, например, и тук в кавички му изписвам hello. Така. А може ли вместо да спишете от този код за съкращение? Може. Ама не съм стигнала до там, след малко. Така. И ето, виждате, в тази конзола, за която ви споменах, която всъщност е някакъв терминал, изписа Hello. Това е резултата от нашата програма. Има друг вариант на тази команда, която е system.out.print, но завършва с line. Print line. Каква е разликата между двете? Разликата е, че тук преди изпечатване дава нов ред. Примерно, ако тук напиша Hello World и го стартирам, какво излиза? Излиза Hello и Hello World до него. Защо? Защото тук принта реално е на... изпечатва и след това веднага до него изпълнява следващата команда, която е за line. А тук се изпечатва и се добавя нов ред. Сега ако примерно тук дам Java, ще излезне Hello, тъй като тук имаме print. След това ще изпише Hello World и след, тъй като имаме print line, изпечатва се новия ред и отдолу е Java-та. Надявам се, нали, горе-долу да вие постепенно ще свикнете с това. А относно бързата команда, тя е много удобна, обаче ви препоръчвам да си помните командите, да не я карате много мързеливата. Но все пак ще ви я покажа. Бързата команда е SOUT. SOUT. Натискате Enter и то ви генерира System Out, но Print Line. Това е много важно. Много често се случва при някои от условията, например, да се налага да ви трябва Print, а не Print Line, да използвате SOUT, да не се усещате, че реално вие с тази бърза команда изписвате, извиквате Print Line-а и да се чудите, бас, тук сега що излиза така, пък то реално две буквички са проблем. Така че обръщайте внимание, ползвайте го. IntelliJ дава и други хитрини. Но, нали, така. Друго, на което много ми се иска да обърнем внимание, е всяка команда в Java завършва с точка и запетая. Сега, след тук, ако не дам точка и запетая, се появява една къдрава червена линия след курсора ми. Не знам дали виждате. Това означава, че имаме грешка в кода, която нашата среда за разработка разпознава. И когато дам, е тук, излиза едно балонче и ми казва точка запетайка expected. Подсказва ми, че ми липсва точката и запетайката. И си я слагам. Ако се опитам да си рън на кода, което между другото се сетих да ви кажа, че случва от зелената стрелкичка, но добре.
Виждате отдолу в конзолата ми изписва Error 6 и някакво друго число и ми дава java.expected. Какво е 6? Ако... Да, това е номера на реда. Когато кликнете е тук, и то, примерно ако курсора ми е долу, аз кликна тук и то веднага ме връща на реда. Да знаете, ако ви се случи, когато си пишете кода, да не се чудите, нали, какво е това първото число. Първото число е номера на реда. Там трябва да си търсите грешката, така че това също е голяма помощ. Добре. Също друго важно, вашия код винаги трябва да седи в вашия main метод. Ако, например, много често от недоглеждане се случва е това нещо. Не съм в мейна и примерно го напиша отдолу. Веднага светва в червено. Има ли червено? Нещо не е окей. Защо свети в червено? Ами, казва ми, че не може да резолвне символа print. Ако стартирам, ми казва, че нещо не му е окей. Тук старта в тай. Дава, общо взето дава някакви грешки. Така че обръщайте внимание на тези неща, като как да разберете, че сте във вашия main метод. Както виждате, той започва с public, static, void. Main е името на вашия метод. Това са някакви параметри, които в последствие ще разглеждаме и ще разберете какво правят. Важното е да се намирате между тези кадрави две скоби. Виждате, така започва всеки един, нали, main метод, отваряща кадрава скоба, затваряща кадрава скоба. По същия начин е и класа ви. Отваряща скоба, затваряща скоба и те са кадрави, има значение. Така. Друго, което също е много важно, случва ми се в практиката да виждам, да си създадете, да решите, аз не искам това да ми се казва main. И тук да пишете, примерно, да знам, my class. И тук ви го подчертава в червено. Така не се прави, да знаете. Както си създадете класа, това му е името. Не може тук да го редактирате, тъй като това, което пише тук и това, което пише тук, трябва да отговарят. А когато вие го преправите тук, тук не се променя. Или създавате нов клас, или не променяте името. В последствие ще ви покажа как да си ренеймвате, но има много време до тогава. Така че просто внимавайте с нещата. Така. Какъв е другия начин за стартиране? Освен ето тук от зелената стрелка, още един вариант е с десен бутон на класа и ето тук има run. Run и в кавички е името на класа. В моя случай е run main. Същото става и тук. Ако дам на мейна, пак run и името на класа. До тук има ли нещо, което ви се струва сложно, трудно, освен факта, че е много информация, разбира се? Приемам, че всичко е окей. Добре. Така. Както ви казах, IntelliJ има, разбира се, най-различни изгледи и прозорци, с които всъщност е много готин за употреба. Вие вече видяхте един от тях, конзолата, за която ви казах. Тук също е дадено указание за Project. Project всъщност е това поле в ляво, което се отваря, в което виждате вашия проект, в което виждате дървото на проекта. А в To-Do може да виждате коментарите на вашия код. Всъщност, когато си оставяте такива коментари, ако искате те да се виждат, и целият проект, примерно, може да направите е така. Само секунда да видя как беше. Не. С наклонените черти. To-do и виждате, то го отцветява в синьо, не случайно. Примерно, аз тук си напиша някакъв текст и ако дам на,
както беше описано там, нали, ако някой от съответните прозорци не се вижда, вие можете да си ги изкарате. Конзолата се показва винаги при стартиране на програмата, тъй като там се случва реално резултат от вашата програма. Project също е отворен по дефолт. Ето тук има едно бутонче, което е обърнато на обратно също. Ако кликнете върху него, може да го отваряте или затваряте, ако ви трябва по-голямо място за вашия код. И от View to Windows са най-различни такива изгледи, които вие можете да стартирате. Ние в случая ни интересуваше To-Do. И като дам на To-Do, отдолу ми изписва Found One To-Do, Item in One File. Като си отворя, ми казва, че в Main класа на 8-ми ред имам To-Do с някакъв текст. Това е много удобно, защото представете си, че за в бъдеще имате проект с десетки такива файлове, можете да си оставяте някакви бележки, какво трябва да направите, за да не забравят. И в този списък ви изкарват всички такива To-Do коментари, за да ги виждате. Така. Дайте да видим какво следва. Следват променливите. Какво всъщност представляват променливите? Ами, да ви кажа, че различни хора си представят променливите по различен начин. Най-общо казано, може да срещнете понятието променлива в даден език за програмиране, като кутия, чекмедже или там каквото щете за съхранение на някаква частица информация. Това, което виждате, е тук тази кутийка. Следно е вашата променлива. Всъщност променливите се характеризират с нещо, тъй като вие по някакъв начин трябва да може да ги различавате тия променливи. Нали, вие не случайно ги създавате. Вие ги създавате, за да ги използвате реално във вашия код, а за да ги използвате, трябва да може да ги различавате по някакъв начин. Променливите всъщност се характеризират с име, тип и стойност. Като това, което виждате тук на картинката, ето квадратчето всъщност, е една променлива. Като първото нещо, което виждате е типа. Разбирате, малко ще преминем към този тип. Той не е само един. Това нещо, което виждате е името на вашата променлива и реално това е нещо, което вие ще различавате. Така както я кръстате, така ще я използвате. Нали, по същия начин, както всички ние имаме имена, така и всяка една променлива има име. Трябва да е различно, да няма променливи с повтарящи се имена, за да може съответно да правите разлика между тях. И това след равното, което виждате пък е стоимостта на променливата. Разбира се, тук и трите неща, от които се състои променливата, са динамични, тъй като вие можете да избирате в зависимост от информацията, която искате да съхранявате, вие можете да избирате между различните типове променливи, може да изложите каквото име искате, разбира се, спазвайки определени конвенции за съответния език за програмиране, и може да излагате каквато стойност ви е необходима. Всъщност, процесът на използването на променливите е популярен като боравене с променливи. Както виждате, има няколко начина. Първо, в първото квадратче, това, което виждате, е една променлива просто с това нещо string, което пише и в жълто-оранжевото password. Всъщност, ние вече казваме, че в случая string е типа, а тук password пък е името на нашата променлива. И виждате, тук са две четички, е дадено декориране на променлива. Всъщност, това е един от термините, който
който вече трябва да се научите да използвате. Какво означава деклариране на променлива? Означава вие да създадете тази променлива. Тя да съществува вече във вашия код. В долното квадратче виждате string, password, абсолютно идентично от тук, нали? Обаче тук има равно на нещо. Няма значение какво е, каква е стойността или какво е валюто в този случай. И виждате, тук пише инициализиране на променлива. Какво значи инициализиране на променлива? Означава, че вие давате стойност на тази променлива. А в началото много се обърква, има голямо объркване между самото име и стойността. Виждате, тук казва се пасворд, пък има съвсем различна стойност. Да не се обърквате, че примерно когато сте създали по този начин, декларирали, тя има някаква стойност. В този случай вие просто сте декларирали вашата променлива с име пасворд, но тя все още няма стойност. Това е напълно допустимо. Вече пък в долния случай, вие знаете каква точно ще бъде нейната стойност и сте я дали, или иначе казано, инициализирали сте променливата. Така. Секунда да измести тук малко. Така. Какво друго е характерно за променливите? Ами, важно е да знаете, че след като един път реално вие сте създали тази променлива, вие може да и променяте нейната стойност. Виждате тук в квадратчето, първоначално сме създали нашата променлива password, която все още обаче няма стойност. На втория ред ние вече казваме, че нашата променлива ще има стойност и казваме каква да бъде стойността. Виждате, че само първоначално изписваме типа и името, а в последствие, когато използваме тази променлива, реално ние използваме само нейното име. Ние се обръщаме с името и в нея и казваме, аз вече знам, че имам тази променлива password, а пък долу и казвам, добре, сега искам password да ми бъде равна на 1, 2, 3, 4, 5, 6. И това, което се случва отдолу, аз кредитирам пасуърд, в който случай какво според вас ще се покаже в конзолата. Точно така ще се покаже стойността на паролата, а не името. Долу пък какво се случва? Тук променяме името на нашата парола. Променяме стойността на паролата, извинявайте. И тя вече става red. И след като я изпечатаме, тук вече няма да пише 1, 2, 3, 4, 5, 6, а ще бъде quest. Ако искате, даже може да го разпишем в IntelliJ. Така, изтривам си система и тук пише така, как беше, string password да ми е равна на 3, 4, 5, 6. И казахме, че всяка команда задължително завършва с точка и запетайка. Слагаме си я. Всъщност то не беше така. Извинявам се много. Беше първо просто какво я правихме. Как беше, какво беше това? Първо само я декларирахме. Точно така. След това и казахме каква да бъде нейната стойност, което беше инициализиране на променливата. И след това вече я използваме. Така, изписваме password. След това, аз казвам вече, че искам моята променлива password да е QWERTY. И искам пак да я изпечатам. И да видим всъщност, че това, което предположихме, наистина се случва. Да, ето виждате, в първия случай тя има стойността от 1 до 6, вече във втория случай има стойността QWERTY. Така че вие, освен че можете да боравите с самата стойност, която сте задали на вашата променлива, вие може и да я предефинирате или да променяте нейната стойност. Така. Добре.
И сега, нека да опитаме да направим ето тази малка задачка с това, което преди 20-ти минути си говорихме. Задачката ни е да се опитаме да принтираме в конзолата този триъгълник. Как трябва да подходим според вас? Моля? Отдолу може да направим четвичките и след това се връщаме, за да може да заходим нагоре. По-скоро. Надолу, тъй като малко трудно да го направим. Да. Е, не е смисъл това, аз имах пет друго, нещо друго. Добре, смисъл, всеки си има подход. Аз по-скоро имах на предвид според вас какво трябва да се използва тук. От това, което говорихме до сега, как ще го направите? Може и само с салка, което е там сялка. Точно така, с принт. Да, разбрахте какво имаш на предвид. Да, точно така ще стане. Просто тук трябва да се съобразите в този случай да използвате принт и принтлайн. Това е тънкостта на тази задача. И да принтирате, това са най-обикновени наклонени чертички и съответни кереци. Хайде, опитайте се. И разбира се, след малко ще я демонстрираме при мен. Така. Какво всъщност казахме, че трябва да направим? Как стартираме тук? Виждам, че има хора, които горе-долу са го направили. Айде, каква ви е идеята? Слушам някой. Така ще протичат горе-долу лекциите, сега някой трябва да се престрашава. Защото много е лесно да чакаме 5 минути и някой после на дъската да реши задачата. Айде, какво казахме, че трябва да има? Солт, ама лайн или не лайн? В смисъл... Лайн. Добре, и как почваме? В кавички слагаме две наклонени чертички или как? Какво правим? Гледаме на това разстояние, трябва да ни е върхът началото на основата. Там интервал, после запишем и така спадаме с един интервал отдолу, докато не си намери турбината. Добре, аз тук сложих, мисля, че бяха 4. Добре, ще сложа 4. Тук няма много голямо значение колко точно ще е високо. И тук пак така. Даваме същото. Моментално ми изписа грешка. Да, еми нормално. Сега, дайте да видим тук. На втори ред какво правим? Оставаме... Да, кажи. Добре. Тук каза, че намаляваме интервалите, нали така? Да, то тук всъщност няма никакво значение. Аз не знам, що ги слагам. След това продължаваме в същия дух. Да, вече няма да ми даде. Еми нищо, то пък затова има Ctrl-C, Ctrl-V. То пък ще му оплаши. И тук просто намаляваме с по един интервал. Еми, средата тук се базика с мен. Защото аз, нали, се опитвам все пак да направя нещо, пък тя отчита, че има грешка и, нали, затова. Така ми се противи. Добре. Тук трябва да имаме съчели. А там с топчета там за... Най-горното беше... Е, да. Е, добре, да, дали са две черти или това, да, не е от значение. Така. После са... Добре. Тук не е толкова важно. Да. Така. Понеже няма да ми даде да го дочертая и ще стане много пипкаво. Какъв всъщност е проблема? Ами, като дадете на балончето, нали, да ви изпише все пак грешката, и ви казва Illegal Escape Character in String Literal. Какво означава това? Това означава, че имате символ, който не е escapeнат.
Има такива специални символи, които просто не могат да се изпечатват по този начин. За да избегнете това, просто и то проблема идва от наклонената наляво черта, от тази, която е затварящата на ухичката. Как става това ескейпване, така наречено? Ами просто с още една черта. Виждате, че в момента, в който добавих двете черти, грешката е изчезна. Същото ще направя и тук, и тук. И нали вече няма да имам този проблем. Всаден. Също ще направя и тук. Сега вече ще ми даде да си... Така, дайте да видим, да си поисправя тук малко охата, че стена... Ето така. И примерно вече на долния ред, разбрахте нали каква е идеята, на долния ред вече може да принтираме просто долни чертички или тиренца, нали, няма значение. Изтрих си. Примерно. Нещо такова. Дайте да видим. Ето. Излезна фигурата. Реално идеята каква е на тази задача? Ами просто да знаете, че ако ви се наложи в текст да изпечатате наклонена черта, ще имате този проблем. С това така наречено ескейпване. Има също някои трикчета, които се използват за принтиране. Ако аз, например, изтрия тази нали, вече задачка, която имаме, и да кажем, че искам да си принтирам нещо, например, примерно искам да си спринтирам моите имена. И нали, мога да си напиша лесно е така Лили Михайлова. И просто ще ми го изпринтира, нали? Не е нищо кой знае какво. Добре, да, ама ако искам примерно да си изпечатам първото и фамилното име на различни редове, какво мога да направя? Да. Мога да го напиша с два принта такива, а другия вариант е да му напиша ето така и тук мога да му дам наклонена N плюс ето така. И тук я да видим какво дава. Айде, де. Искам да ви покажа балончето. Добре, грешката не е много точна. Както и де. Не е много точна поради друга причина. Просто ще го направим е така. Примерно мога в един принт да му кажа ето така, наклонена N. И тук какво ще се случи? Сега ще го изпечата на два реда. Ето, виждате. Тъй като това е, дава нов ред. Така. Ами за тази задачка толкова. Сега да преминем към типовете данни. Какво всъщност са типовете данни? Ами, като тук е даден малко... Така, интересен пример с сравнението на различните животни. Нали, в природата, в истинския живот, реално съществуват различни животни. Освен това, че има животни, има различни видове животни и примерно всеки вид има порода. Примерно ако хванем куче, кучетата са какви различни породи. И по този същия начин, както в природата съществува такова разнообразие, има и различни типове данни, които ни помагат ние да си боравим с нашата информация, да си я съхраняваме по някакъв начин, за да може да си я използваме в програмките, които пишем. Това, което виждате от дясната страна, е една схемичка на различните типове променливи в Java. Това, което е тук в дясната страна, за момента не ми интересува, те е първите три, ще разгледам само последното, с което вие реално се вече се срещнахте. Иначе за типовете
типовете данни. Най-основно те се разделят на две големи групи. Едните са примитивни, другите са непримитивни. Примитивните типове се разделят на булеви и на числови, на номери. Да, да, на числови. Като съответно числовите от своя страна се разделят на целочислени и на дробни. И вече това, което виждате, ето тук, на целочислените, си има своите подкатегории, които имат различен обхват, така да го наречем, тъй като представете си, че вие имате различни големини на числата, които искате да сравнявате. Така че, в зависимост от това, след малко ще разгледаме как се разделят тези типове промени. За дробните, пак по същия начин, има два типа за дробни числа, които пак зависи от това каква е тяхната точност. И непримитивните типове, тези, които виждате, за сега ще разглеждаме само стринг. А вече по-нататък, във второто ниво, ще разберете какви са останалите. Така. Първо да започнем с целочислените типове. Те са тези, които виждате на слайда. Byte, int и long. Има още един тип, който е short и се става между byte и int. Той обаче е много рядко използван и затова няма го в този слайд. Не е необходимо да се задълбозявате с него. Това всъщност е разликата между всичките тези типове, които виждате, между трите типа. Ами всъщност разликата е техния обхват. От кое е негативно до кое е позитивно число варират техните стойности. Освен това, разликата е в това каква памет взема. Колко бита. Както виждате горе, бит най-малко информационна единица измерва на количество информация. Започваме с най-малкият целочислен тип – байт. Виждате, той държи в себе си числа от минус 128 до плюс 127 и взема 8 бит. Следващия е инт. Той взема от, не знам колко е това, до пак, нали, това голямо число и взема 32 бита. Не се плашете от тия цифри, не трябва да ги помните, не идва смежи другото. Нали, да не, това как ще го запомна. Така че важното е горе-долу ориентировачно да имате представа за обхвата и да можете приблизително да прецените, ако вече имате, разбира се, някакви съмнения, винаги можете да си сърчнете в интернет, както вече казахме това за това, да си сърчнете къде са граничните стойности и да прецените кой от двата типа да използвате. Последния лонг, той вече е за наистина много дълги числа, най-големия тип от целочислените, той взема най-много памет. Така че, нали, тук идеята е да внимавате горе-долу, ако знаете, примерно, че някаква променяваш фази възраст, най-логично е какво да използвате байт. Нали, ясно е, че някак да слезнете в толкова. Освен ако не сте страшни късметливи оптимисти и не знам какво. Нали? Но реално няма смисъл вашата програма, защото вие не създавате най-две променливи. Вие създавате супер много променливи, когато пишете един голям проект. Така че не е много важно в кой точно тип ще използвате. Така. Следващата двойка типове вече отиват към дробните числа и това са float и double. Разликата между тях пак е в вземаната памет, като за float се пада 32 бита, за double 64. Освен това, разликата е в точността след десетичната запетайка. За float 7 знака след десетичната запетайка, за double 13 знака след десетичната запетайка. Това е разликата между тях. Това, което е хубаво да обърнете внимание, е, че всички тези типове се пишат с малка буква. Нали, ако се опитвате да пишете с голяма, не че няма да ви излезне, ама не е това, което ви трябва.
Така. Следващия тип данни са char и string, като char държи в себе си един единствен символ. Може да е буква, цифра, точица, интервал, каквото сетите, но един единствен символ. Не повече, докато string той държи неограничено количество текст. И тук, като ги гледате сега изписани типове данни, нещо различно прави ли ви впечатление при string? Точно така, string се пише винаги с главна буква. Това е така, тъй като, както казахме в началото, string не е примитивен тип. Впоследствие ще разберете какво значи, че не е примитивен тип. Върху string може да се изпълнява множество от операции и точно заради това той се изписва с главна буква. Така. Още един от типовете данни, това е болевия, като той има само две стойности. False и true. Това е променлива, която съответно предполага точно такова нещо, да има истина или лъжа, да си предполагаме и същото. Така, тя отново се изписва с малка буква. И така. Това, което е специфично за различните типове променливи, типове данни, това, което виждате тук е така, това е по-голямата част, не съм сигурна дали всички, числовите стойности как се изписват. Целочислените. Int, byte, long, да, имаво. Както виждате, пишете числата. Ви виждате числата, просто без нищо. В стринга, например, се изписва с кавички. Като стойността на вашата променлива се съдържа между кавичките. Кавичките не влизат в стойността на променлива. Като има много голяма разлика между това, примерно, да е 1, 2, 3, като числова променлива, и това да е 1, 2, 3 като стринг. Защото стринга не го интересува ви какво ще напишете. То го приема като текст. Докато ако е число 1, 2, 3, вие в последствие ще се научите как да извършите математически операции върху него. Така че е хубаво, когато се налага да подбирате типа от данни, който ще използвате, да прецените дали реално са ви необходими тези математически операции върху него. Каква точно е характеристиката на информацията и вече тогава да изберете съответно подходящо име и тип. Както виждате, за char, където се съдържа само един символ, винаги кавичката е единична. Двойните кавички, това трябва да запомните. За string са двойни кавички, за char е единична кавичка и държи само един символ. Болевата, както вече казах, може да бъде само true или false. И дробите е 1.1. Там, зависимост от това, кой тип сте избрали, лична точност. Не запетайте точка. Пак не кавички, нищо особено. Просто число. Така. Преди това обаче. Трудно ми се подходяща да ви кажа, че всяка една от променливите има така наречените дефолтни стойности. Тези дефолтни стойности за целочислените типове са 0, а за целочислените типове int, byte, long, за string е... Моля? За стринг не е течно. За стринг е за това нещо. Null. Null. За char е ето това. Всъщност това е наклонение. Това не е... Знам, че ще кажете, да, бе, ама нали char държи само един символ, това е код на символ.
Затова е така. То връща съответно тук някакъв символ. Това му е дефолтната стойност. За булевите е false, а за дабъл е 0.0. Какво всъщност правят тези дефолтни стойности? Ами когато вие създавате вашата променлива, ако изрично не зададете някаква стойност, тя в паметта отзад, където се компилира вашия код, тя все пак придобива някаква стойност и тя е нейната дефолтна стойност за съответния тип, който сте избрали за променлива. Въпреки, че вие не го виждате, реално има някаква стойност и това е дефолтната до момента, до който вие не решите да зададете конкретна стойност на вашата променлива. Затова ви го казвам. Така. И сега ще направим нещо. Моля ви се, опитайте всички да влезнете в kahoot.it. Е, сега ще ви го напиша. Да, си kahoot.it. Какво ще направим сега? Ще изиграем една малка игричка, която е свързана с материала, който взехме. Да, сега ще ви го кажа само секунда. Преди това трябва да уточним, че когато стартира игричката, вие ще виждате въпросите и отговорите на тук горе на медията. А при вас ще виждате само квадратчета с съответните картинки. Като отговорите, които виждате, също отдолу ще имат картинки. Вие просто трябва да кликнете съответната картинка на вашия компютър, която да, която да отговаря на верният отговор. Така. Ето го. 5188207. Не, може да влезете и фри, без регистрация. Само се гледайте дали всички се виждате тук. Освен, че бяха дълги, специфичното за променливите е, че винаги трябва да ги наименувате, освен по подходящ начин, достатъчно описателен, без да се притеснявате от дължината им. Винаги името на променливата започва с малка буква. Това е задължително и си го набиете в главите, много е важно. Винаги името на променливата започва с малка буква, като ако се състои от повече думи, всяка следваща дума е с главна буква. Така наречения camel case. Първата малка, всяка следваща с главна. Като без цифри, без там 1, 2, 5, 10, 15, без цифри, без символи, без абсолютно нищо, само букви, смислени имена, без да се притеснявате от дължината им. Та първо е вдъхновено от тази конвенция. Така. Ами, нали това казах, че в име на променлива не трябва да има цифри. А пък това не е тайна парола. Това е публична такава мисъл. Не сме заключили мрежата за... Добре, имате ли някакви въпроси? Някой срамежлив с въпроси? Приемам, че всичко е окей. Защото следва упражнение.
То почти няма време, имаме само 10 минути, ама нищо не ни пречи, примерно, да решиме поне едната задача. Каква е тя? Всъщност, аз ще мина подред, обаче, каква е първата ни задача? Първата ни задача е да принтираме този текст в конзолата. Да, използването на кавички не е лесна работа, а да не говорим пък за други специални символи. Какво тук е специалното според вас? Кавичките и кое друго? Наклонената черта. И пред двете трябва да сложите още една наклонена черта, за да се получи така нареченото ескейпване. Ето, ако искате, примерно, да принтирате кавички, аз сега ще ви направя една бърза демонстрация. Ако искате да видите кавички в всъщност в конзолата, я да видим какво ще стане. Така ще стане. Ама това са такива други кавички. То за това. Виж, че са малко специфични. Да. А пък ако искаме, е така, ох, чакай, че то като почне, то ги прави винаги по две. Добре, идеята е отпред и отзад да имаме кавички и виждате, дава грешка, ами това е точно заради ескейпването. Просто е тук, трябва да сложите по една черта. Пред символа, който искате реално да се изпечата. И когато пуснете, би трябва да виждаме кавички и наистина кавичките отстрани. Ето, виждате. Това се случва тук, тъй като се опитваме абсолютно еднаквите кавички с тези, които използваме по принцип в средата. Виждате, че преди това с тези по-специфичните кавички се получи, обаче тук пак всичко идва от кода на символа, тъй като нали, различните типове кавички са с различни кодове. Втората наклона черта не би трябвало да е след кавичките. Не, слага се преди знака, който искате да изпринтирате. Yeah. Понеже не виждам кой го задава, но... Добре. Така. Това е специфичното за тази задача. Мисля, че нямаше да ви затрудни и щехте бързо да се сетите. Така че нека да направим ето тази, за да използваме все пак различните типове променливи, а тя е да направим банков акаунт, който да има име на притежателя, първо, второ и трето. Да има баланс по сметка, да има име на банката, IBAN, BIC код и номер на кредитната карта. Искате ли да го направим динамично, без да се налага да ви отделям време? Просто ще ми казвате, тъй като имаме да направим и демо на платформата, а да не ви бави, все пак стана късно. Добре, да започнем с име на потребителя. Първо, второ, трето. Какво ни трябва тук? Променлива, която по име, т.е. Добре, какъв ти променлива? Така ще се дам въпроса. Стрин. Как да я кръстя? First name. First name. Добре, и примерно ще напишем Пешо. Точка за петайка. Тук допуснах ли грешка? Според мен да, защото дете ми няма как да ги различим. Точно така, и тук трябва да е. Ето така. След това, какво ни трябва? Добре. Айде ще направим само с две имена, да не са първо, второ, трето. Какво име да сложим? Добре, last name, family name, сета, някакво си има там. Иванов. Така. След това, какво беше друго? Баланс по сметка. Баланс по сметка, добре да, казваш. Да, добре. Защо ин? Защо избираш ин? Да, обаче. Не може ли да има стотинки? Да. Инт, нали беше за целочислени и понеже ще имаме стотинки все пак в тази сметка, е окей да е някакъв. Кой казвате, че ползваме? Дабъл или флот? Дабъл, защото е спорт. Нас и дред друг без два знака след запетая. Взема по-малко. Ама дабъл е по-голям. Дабъл е по-голям, значи. Да, добре, приемам. Е, сега до коя, как го кръщаваме? Current баланс? Да, може и current баланс. Окей. И задаваме, примерно... Аз, че няма много пари. Какво става тук? Какво стана са? За деца и не. Четете.
Че иска, че сме написали фолта, то не ни търси дабл. Не, че сме написали дабл, казва required float found double. Това означава, че числото, което сме написали е double. Защо се случва това? Ами защото когато пишем такива стойности, то по дефолт му дава по-голямата стойност. Как да избегнем това? Ето така. С това F отзад и то става float. Съвсем нали, валиден кейс е това. Добре, след това имаме име на банката. Може да го пропуснем. Ясно е какво ще бъде. IBAN и биткод. IBAN-а? И как го кръщам, примерно, не знам как са валидни тази бани, няма никакво значение. Важното е, че имаме цифри и букви. И затова е стринг. След това беше номер на банковата сметка. Биткод всъщност беше. Да, биткод. Защо? Защото биткод, това в принципа са само букви, което е примерно BG, банката и е... Ай, тогава ще е спринг. Да. Така. И нещо такова. Номер на банковата сметка. На картата беше, всъщност. Номер на карта. Ми това са доста цифри. Значи трябва най-дълго. Може и лонг. Защо лонг? Еми, защото са 4. Доста дълги. Четири четворки са. Да, четири четворки, което това ще кажа, че са... Не знам колко... Ще смятаме ли номера на тази карта? Не. Може ли да е друг тип в такъв случай? Не, може да е и стринг също това. Точно така. Няма, аз това казах при типовете, че примерно, когато няма да извършваме математически операции, е окей, подобно нещо да бъде и стринг. Card number. Ето и... Ето. И накрая цялото това нещо трябва да го принтираме. Как става това? First name. Ако, примерно, искаме да изпечатаме на един и същи ред, може е така да напишеме, като с плюсче слагаме интервал, за да има плюсче между двете имена. Ако няма този интервал, те ще бъдат слепени. Ще бъде Пешо Иванов. След това отдолу ще изпечатаме баланса. Отдолу ще изпечатаме IBAN-а и биткода, например, да са на едния ред. А не ли хубаво преди това нещо, преди да изпечатваме смата по мен, да изпечатваме какво виждаме на този ред? Хубаво е, че стигнем и до там. И вече всички, между другото, не знам дали ви направи впечатление, ама вижте как се променя цвета на променливите. На тези горните е черен, на тази последната е сив. Защо? Ми защото още не съм я използвала. В момента, в който я използвам, почернява. Когато имате така име на променлива с малко по-блед цвят от обикновено, това означава, че вие не я използвате никъде в кода. Това е сигнал. Ръмвам си програмката и виждаме Пешо Иванов, некви цифрички и тук какво стана. Верно, ние не знаем кое какво е. Така че това, което може да направим е, примерно, е така отпред да си напишем name две точки. Примерно за баланса може да си напишем така, тук може да е IBAN. Виждате как с плюсчета и с кавички си добавям string. Въпреки, че е странно, нали, плюса той просто долепя два текстови... в този случай, примерно, IBAN не е променлива, но съвсем спокойно долепя към променлива от същия тип. Така, и тук може дори да бъде ето така и да бъде big. И тук card number.
Така, ето виждате. Вече си имаме и отпред какво пише. Какво може би не е лошо да знаете, сега се сещам, че в момента, в който вие съберете една променлива числов тип, без значение дали е дробен или, или цял, с стринг, то автоматично се превръща в стринг. Това да го имате предвид. Нали, да не се чудите. Ние това ще поразгледаме на следващата презентация. Аз пак ще ви кажа. И така. Има още една задачка. Тя е подобна, но искам да ви демонстрирам платформата, така че ще я пропуснем. Както ви казах, на последните слайдове се намира вашето домашно. То се състои от 2, 3, 4 задачки и тук имате да прочетете нещичко. Първата задачка имате да им изпринтирате триъгълниче с ето този копирайт символ. Какъв е ключът тук? Копирайт е характерен символ, така че трябва да се съобразите с това, коя променлива да използвате, която държи само един символ. Така, като тук, разбира се, трябва да видите дали съвсем случайно да не използвате код или нещо от сорта, в смисъл код на променлива. Добре. Втората задачка е да създадете клас dog и той да има съответните параметри, който е изписан долу. Което ме подсеща да ви покажа как да си създадете клас или, както казахме, класа за момента, ако разглеждаме като някакъв файл, в който вие ще бъдат вашите задачки. За всяка задача от домашното, моля ви, правете отделен файл, отделен клас. Как става това? Ето тук на пакета, десен бутон, New, давате Java клас. И тук пишете, нали, съответно трябва отдолу в синьо да е клас, и тук пишете името на, на ваше, как да се казва, класа ви. В случая е характеризирано, как да се казва, пише изрично, трябва да се казва клас, нали, doc. Създаваме го ние този клас doc и се създава ето това нещо. Добре, обаче ние вътре нямаме main метод, откъдето да си рънем кода. Нали казахме, че винаги нашия код трябва да седи в main метод. Как става това? PSVM, Enter и излиза main метода автоматично направен. Да. И тук вече пишете вашия код. Идеята е всяка задача да бъде в такъв отделен файл, като след като вие си качите вашия проект, този, който го оценява, просто ще може да дойде тук, да даде run doc main и ще си рънне само съответната задачка. Ще може да види резултата от нея, да разгледа вашия код и след това, разбира се, да даде своята оценка. По този начин ще си правите задачите за домашното. Ако няма конкретно написано, разбира се, как да се казва, примерно тук в случая, може да е примерно триангъл или нещо, но избягвайте, например, задача 1 или зад 1 или, нали, избягвайте цифричките. Ако може да е някаква ключова думичка, свързана с условието на задачата, както тук в случая е док. Тази е надграждаща върху горна. Всъщност не съм сигурна. Да, принтирайте. Да, точно така. Тази е надграждаща върху горната. Тук в случая мисля, че беше само да ги създадете, а тук да ги принтирате. Така че тези двете спокойно може да ги обедините в една. Моля? Да, да. Може съвсем спокойно да ги обедините, тъй като все пак трета задача надгражда. Тази е много интересна. Имате да размените две променливи. Int A, което е равно на 5, и int B, което е равно на 11. Идеята обаче не е да напишете нали, нещо от сорта на да, нали, да, да изпринтирате на другата, а просто реално да им обърнете стойностите. Искам в крайна сметка като принт на B то да е 5, а като принт на A да е 11. Наистина да са с разменени стойности. Това трябва да си помислите на него. И последната пета задачка, тя не е свързана с реална задача, която трябва да решите. Е една популярна книжка в програмирането. Нарича се Въведение в програмирането с Java и е на един колектив.
Светлин Наков и колектив, предполагам сте чували за него. Е, това представлява книжката, а надолу е онлайн главата. Много е полезна книгата, между другото, като материал на български, нали, за тези от вас, които все пак нали, има малко трудно, защото в началото е съвсем логично, вие не знаете термините на български, камо ли пък да започвате да четете английска литература и да се чудите кое какво е. Така че е полезна. Препоръчвам ви да и отделяте време. Обикновено в края на всяка презентация, като последна задача е дадена съответната глава от книгата. Така. И сега да видим платформата. Платформата на здраве. Врата софтуер. Така. Не, не дей. Аз ще ви покажа. Така. Това тук ни е един тестови юзер. Ето тук на моите курсове би трябвало вие да виждате вашия Java курс, който изглежда е така. Ето го. Като цъкнете. Аз сега обаче ще ви покажа на един тестови. Давате на прегледай и тук ще виждате вашите лекции. Съответно ще можете да намирате видео, презентация и евентуално ако има допълнителен файл за домашно, ние нямаме такава практика да качваме допълнителни файлове, така че просто имайте предвид, че презентацията, реално последните слайдове са са вашето домашно. Така, тук ако цъкнете на видео, би трябвало да ви се покаже нещо такова. И от тук можете да си плейнете видеото от съответната лекция. Между другото, добавихме опция да може да виждате видеята и от двете лекции, тъй като вчера първа група е имала абсолютно същата лекция. Можете, ако искате да си изгледате, разбира се, различните лектори имат различни тип, начин на преподаване, така че може просто на някой от лекторите да ви допадне повече или пък да искате да чуете нещо различно. Така че можете да гледате и двете видеа. Да. Това с оценките на мачо, там и третия път гледахме сега, какво трябва да оценяваме смисъл ние? Да оценяваме някой друг? Или... Чакайте, стигнем на там. Секунда. Така. Каква е, само да видя някъде, закачване. Това, което виждате тук в червеничкото, ще бъде срока на закачване на домашни. Домашните ще бъдат публикувани утре и от тогава ще имате 7 пълни дни. Като трябва да имате на предвид, че срока е съответната дата 23.59. Стана ли там 0 часа, вече не можете да си качвате домашни. Така, сега ще намеря едно ето. Едно, на което все още не му изтекла датата. Тук линка ми е активен, качи домашно и аз като цъкна на него, мога да си избера файл и да го кача. Задължително трябва да е zip или RAR. Архивирате си целия проект. Или src папката, но аз ви препоръчвам да си архивирате целия проект, тъй като е много по-удобно човекът, който си свали директно да си рънне целия проект, а не да се налага да си копира файловете в създаден от него. Давате тук да си изберете, след това давате изпрати. Нищо специфично, до 50 мегабайта с файловете, това е предостатъчно за момента. Така, за оцени домашно. Ето тук виждате, имам активно оцени домашно. Оцени домашно става активно след като изтече срока за домашното. Допреди това не е. Добре. Сега не си спомням на кое от всичките имаше възможност. Да, ето тук виждате, на рандъм принцип ви дава да свалите домашно. След като свалите домашното, вие го преглеждате. Там давате вашето виждане. Имена на променливи, дали е подходящ типа, дали е могло, примерно, сега говоря за текущо, дали е могло да избере някакъв по-подходящ тип. Подобни неща. Какво още може?
А просто всяко нещо, което сега са много малко реално нещата, които ще ви направят впечатление, в смисъл като добри практики говоря, в последствие те ще стават все повече и вие ще можете да си оставате вашата гледна точка там. Например, тук е могло да постъпиш еди си как, би било по-оптимално да е еди си как и това е. Нали, не е задължително да е, някакъв пълен анализ такъв на кода. В последствие ще става все повече. А ние това трябва да го правим като, да кажем, задължителна част от курса, да оценяваме домашните на другите. Да, това е задължителна част от курса, тя дори носи точки. Да, аз с това видях, за това го питам, нали, така, за да е ясно. Да, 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 така е. Много е полезно, между другото, да виждате ваш, чуждата гледна точка, дори много са случаите, в които си кажеш, ама той аз можех така да го направя, що не съм се сетил. Или от тук може да си вземеш това, от другаде друго и да наистина да се сгуби нещо много добро. Актуално, принцип, може да дадам всяка подбрение събственоцелашно? Не, няма как. Не, защото казвате, че е на рандом принцип. Е, да, но така е направено, че да не ви дава вашето домашно. Може да се така, че... Не е активен само веднъж. Не е активен само веднъж. Активен на колкото пъти искате, докато проверите всичките домашни. Примерно. Вие трябва да проверявате 3. Това е минимум. Проверени 3 домашни, но ние пък сме имали случаи на курсисти, които са оценявали на всички други свои съкурсисти. Минимум 3 на всеки един, на всяко едно домашно трябва да преглеждаме по 3 домашни на другите. Да, точно така. Добре, окей, да, точно така, минимум 3 домашни на лекция, така да го кажем. Да, минимум 3 домашни на лекция. Добре. Да, да. Окей. Това е, ако нещо друго се сещате да питате за платформата, моля ви пак проверете, когато имате време и ако някой съвсем случайно не вижда този курс, който ви показах преди малко, нека да сигнализира в Slack. Да. Не е задължително изобщо да сключвате име, тъй като до някъде идеята е да е анонимно, но пък в смисъл, окей, да го кръстите както искате. Няма значение. Кажи. Дигна ръка, да е. Ами да, ще ми пише, че няма да се снима. Да, просто не си добавен. Добре, ще се добавим. Утре и така. Ами добре, други въпроси има ли? Добре, ами това беше.